Снимам те. Да ми се поглеждаш малко. А? Не ти ли пука? Шамари ядат ли че са? Да? След малко отиваме за джуниор. Моля? След малко отиваме за джуниор. Ама нали яде 2 филии с горещ шоколад? Угодня ли вече? Да. Тия 1-2 часа вече отгоня. Така ли? А кажи на тати колко килограма си сутринта са тегли? 39,1. А, така. Защото ядеш домачи, ядеш плодове. Ядеш плодове. Още 2 месеца.